Добре, ще говорим за егоизмът. Например, купувате си пакетче чипс, което е догоре пълно. И някой ви моли: може ли едно чипсче? И ти му казваш: не, малко са. Или пак пример с чипс. Някой си взима пакетче чипс. Ти го питаш: може ли? И той ти казва да. И след 5 секунди ти си награбил такава шепа. Но да, той е пропуснал малката възможност да забележи, че ти каза може ли, а не може ли едно. Да, много се разговорихте за чипс. Така продавачите ще кажат: купи си още, защото имаш пари. И за да не карам аз още повече. До нови срещи и до скоро! Имам муха в стаята. И паяк. Това приложение се казва Diddler. Ето. Diddler. Чао.